Намираме се в етнографския комплекс в село Скобелево, Дамасцена. Тук собственика е събрал голям музей, сбор, така да го кажа, от много видови рози, над 70 или над 200 вида. Същевременно е направил един старинен музей, събрал е разни стари гюлпани, т.е. показал е как става варенето на розовото масло. Много хубаво е, събрал го човека да остане за в бъдещето. Ето го гюлапските казани. Тук горе по тия дървени улеи се стича водата, която влиза в каците за охлаждане. А от тук, след като се охлади розовото масло гюлът, водата по тия улеи отива пак в този голям канал и заминава. 3-4 казана е събрал човека и други старинни вещи от бита на българина. Това е така наречената рупена тала, в която са варили сладко. Това е виялката, която се отделя плявата от житото. Тук много неща хубави има. Дикани е събрал, стари гюлапски казани, каци. Дитка гледа много неща с интерес. Тя ни им са известни някои неща, защото е млада. С любов го е направил човека, събрал го е. Това е кораб за събиране на грозде. Гори е мурлука. Дитке, този кораб има ли плавателност? Какво ще кажеш? Сега ще отида и нататък да видим какво има. Тук има кратуна чукундура за чукане на разни. Айто го и дървеното рало. Много неща е събрал човека. Да е жив и здрав. Оттатък в големите казани варят в момента. Това е виялка. Тук се отделя плявата от житото. Ето го и моминския съндък. Той това по-скоро е булченски. Я го дигни, дитки, да видим кой има вътре. Аз се питах, обаче нищо не става. Той е закован. Да. Ето е и дървената маса паралия, на която са ядяли с саханите, чиниите. Общо взето много пари, много мерак е сложил този човек. Нас не заваля дъжда, ще чакаме да пристане, защото сме с моторетката с дитка. Тук има и разни трофеи, ленски рога. Там рау ли е това? Да, това се казва окопачка за окопаване на растенията, на бобови разни. Тия малки палешничета варят в редовете. И така.